Първи опити в химията на Преско. Изригване на вулкан. Сложи ли сода? Гледай сега как изригва вулкан. Снимай. Я. Гледай вулкана. Каква лава има? Уха. Точно така изригва до вулкани. Що прави по улиците? Дей лавата, знаеш колко е гореща, ще се опариш? Да, се едно, че е гореща лава. Кога ще снима? Що ще трябва? Аха. Искам пак още повече да издръгна всякъде. Искам аз да си писка. Вътре, вътре. Гледай да улучиш вътре. Още. Го спи. Ти го спи. Искам и тук, и тук. И тук да издръгне. Уха, че гореща лава. Не пипай в лавата, не се пипа. Измий се. Не, последно искам навсякъде още. То няма, свърши вече. Как свърши? Замириса на оцет. Айде стига толкова, че умирисахме къщата на оцет.